Добър вечер, София. Не те виждам, къде си? Благодаря ти за това прекрасно обращение. Заповядай. Всъщност ти зададе в много важна посока темата на нашата дискусия тази вечер. За какво ни трябва силна икономика? Силна икономика ни трябва, за да можем да развиваме физически, духовно млади хора като теб, които да постигат своите мечти и да правят нашите страни още по-прекрасно място за живеене. Това трябва да бъде цел на всеки един член на нашето общество. И аз ти гарантирам, че наистина през целия си мандат правя всичко възможно, за да работим за нашите хора. Защото носителят на бъдещият прогрес на нацията, това са децата и младите хора на България. Аз много се радвам, че има такива умни, жизнерадостни, проведливи млади хора като теб. Желая ти наистина успех. Аз искам да започна моите думи с израз на съпричастност и съболезнование към народите на Турция и на Сирия. За огромните човешки страдания, загуби, знаете, хиляди хора са потърпевши от ужасното земетресение. Може би едно от най-силното, в момента това анализират последните 100 години. Но всъщност за какво ни трябва силна икономика? Не само да живеем добре днес, не само да живеем добре и утре, но да може именно в такива моменти на огромно нещастие, на криза, на бедствие, да можем да се помагаме един на друг. Да можем наистина да изразяваме нашата солидарност, а без икономика няма как да стане. Аз ще ви дам пример защо и ще се обоснова. България е първата страна, която отреагира моментално на това бедствие. От вземането на решение, на политическо решение, рано тази сутрин, до излитането на двата спартана, минаха 4 часа и половина. Сега вие може да се представите какво означава това. Това означава първо да имаш екипи, да имаш подготвени хора, които да събереш като спасители, като медицински специалисти. Професор Габровски може да потвърди какво означава това. Ти да имаш подготвени хора. Изключително важно. Тези хора да имат оборудване. Той иска да бъде съвременно, модерно, поддържано оборудване. Иска се да имаме транспортни средства, да имаме модерни самолети, с които това да бъде извършено, и много скъпото, понеже го знам от опит, да имаме подготвени лица и екипажи. А това означава много разходи. Това означава ежедневни разходи. Да имаме добре изградена, функционираща иерархична система на държавната администрация. И когато се вземе политическото решение и сигнала се подаде, всичко това да бъде намерено като хора, рано сутрин, организирани, комплектовани за съответната мисия, транспортиране до летището, натоварване, центровки, съгласуване, дипломатически свалки и така нататък. Можем да се представим какво огромно усилие е това нещо. Това означава, че България има не само отворена и малка икономика. България има много адаптивна, много гъвкава икономика с голям потенциал. Защото ние наистина първи и по един изключително ефективен начин отреагирахме. Нашите спартани се върнаха, товарят вторите екипи. Медицински екипи, екипи с кучета търсачи, планински спасители. Така че след малко предстои излитане на втори курс, докато все още текат процеси как да се помага. Ние сме вече на място. Потегли и наземният ешелон. Над 20 автомобила, над 60 човек. Но за това е икономиката. Силната икономика, адаптивна и гъвка. И аз съм горд с нашите хора, че те наистина по най-добрия начин отреагират в такива ситуации. Искам да благодаря за поканата да бъда част от този престижен форум, на който именно се обсъжда бъдещето на икономиката, всъщност бъдещето на нашите общества.
и да приветствам всички вас, представители на българския бизнес, нашите чуждестранни инвеститори и партньори, защото вие всъщност давате големият принос за развитието на нашата държава и нашето общество. Знам, че въпросът, който ни вълнува всички ние, на къде ще върви българската икономика, а вас, хората на бизнеса, каква ще бъде държавната политика в българската икономика. Защото много важно условие за успешен бизнес, това е предвидимостта. Това е много труден въпрос, защото трудно можем да направим изолиран анализ и изолирана прогноза за бъдещето на българската икономика. Аз ще бъда много облегчен, ако някой от вас тук може да ми каже какво ще се случи с немската икономика през тази следващата година, за да му отговоря за нашата. Понеже големият индустриален двигател на Европа, Германия, е с такива значими инвестиции и търговски и икономически обмен в Централна и Източна Европа, така че огромна част от нашите предприятия разчитат на поръчки на немският бизнес. И затова всичко наистина тук е много свързано. Но какво се случи през последните 2-3 години, ние знаем много добре и това влияе на България. Защото България, нашата икономика е част от европейската и глобалната икономика, от европейското и глобално икономическо пространство, където текат динамични процеси, икономически, политически, което пространство беше разтърсено от дълбоки кризи. Няма нужда да ги изброяваме, като почнем от COVID-19, енергийната криза, войната, кризата в сигурността, големите геополитически разломи, които продължават в момента да бъдат в една силна динамика. Ако погледнем прогнозите на Международният валутен фонд и особено на Световната банка, те са много песимистични. Говорим за нулев или дори отрицателен икономически кризис в световен мащаб. Говори се за спад в трите двигатели на световната икономика – САЩ, Европейския съюз, Китай. Така че прогнозата наистина не е от оптимистичните. Но какво се случи като последствие, най-вече вторичните ефекти от всички тези кризи? 2022 година, освен като че е година на войната, но тя е година на галопиращата инфлация. А инфлацията води до рязко изостряне на социалното разслоение. То от своя страна води до сериозни политически кризи. И от тук порочният кръг се затваря, защото пък политическите кризи влияят и на икономиката. Как реагират държавите, международните институции? Ние виждаме, че откакто започна особено COVID-кризата, държавата започна да се връща в икономиката. И това се засили особено сега, с следващите кризи, най-вече енергийната и това, което следва като последици от войната, която се води в Украина. Така че, какво ще се случва за напред? Най-вероятно, ние няма да се върнем към либералният пазарен модел. От при кризата 2008-2009-2010 финансовата криза и от преди COVID-кризата. Виждаме как Европейският съюз реагира заедно с всяка отделна държава, но Next Generation EU, повече от 750 милиарда евро се изсипаха и продължават да се влагат чрез плановете за възстановяване и устойчивост, за неутрализиране на тежките последици от кризите, за таргетиране на структурните проблеми на европейската икономика, за постигане по-бързо на дигитална и зелена трансформация, които да отключат пък нашия потенциал за бъдеще. Но тук виждаме нещо като съревнование, защото това си един вид държавна или съюзна помощ. Как реагира и САЩ? Много мощно, изключително мощно с Inflation Reduction Act на президента Байден в края на миналата година. Разбира се, партньорите от Европейския съюз внимателно следим и европейските институции. Какъв е ефекта пък върху европейската икономика?
Защото това е пък огромно предизвикателство към европейската икономика, към деиндустриализацията евентуално на европейската икономика. Защото сега пък много европейски компании, знаете, те гледат към възможностите в САЩ. Защото там се стимулира изключително много високите технологии и зеленият преход. От 1 февруари президента на Европейската комисия излезе с плана за промишлеността в отговор на всичко това. Сега може би най-добре от целия този развой сте вие хората от бизнеса, защото започвате да свиквате и така е редно държавата да помага. Големият въпрос е до кога и как ще помага държавата и европейските институции. Очевидно е, че има нужда от държавна намеса, когато имаме голяма динамика, когато имаме кризи. Защото невидимата ръка на пазара не може да отговори всеобхватно на всички цели, които се поставят. Въпросът е какво се случва с бизнеса и това, което аз си мисля, че ще бъде големия проблем за в бъдеще, е прехода обратно. Прехода обратно към пазарна икономика. Той вероятно няма да се случи в цялост. Ще имаме някакъв смесен модел, държавна намеса и, разбира се, пазарна икономика. Но тези помощи, на които бизнесът свиква, как ще се отразят на неговата конкурентоспособност? Как ще се отразят на самоинициативата на бизнеса да реинвестира именно в зелен, в дигитален преход? И аз мисля, че тук трябва да се работи много внимателно, много таргетирано. Спомним се как преди COVID-пандемията, преди енергийната криза, бизнес искаше срещи с мен. Нищо, че съм президент, нямах никакво влияние практическо върху икономическите процеси, но идват и се оплакват и казват: искаме напълно държавата да изчезне от икономиката. Недопустимо е дори минимална намеса на държавата в бизнес. Когато започна COVID-кризата, енергийната криза, същите хора дойдоха на пожар и казват: къде е държавата? Искаме повече държава в икономиката. Тези процеси трябва да стоят наистина на нашето внимание. Къде е България на фона на целия този много динамичен, понякога ни се струва объркан пейзаж? България има своите амбиции, България има своите проблеми. Ако тръгнем от проблемите, те никак не са малко. Първо, инфлацията, в средносрочен план това е наистина проблем. Инфлацията води до задълбочаващо се социално разслоение. Българите са хората с най-ниските резерви в целия Европейски съюз. Говоря за лични резерви на домакинствата. Така че за нас това е проблем, който трябва да се адресира и се прави всичко възможно най-скоро да се овладява колкото и да е трудно. В дългосрочен план обаче нашият голям проблем, това е именно демографията. Защото икономиката се превръща в заложник на демографията в България. Регионалните дисбаланси. Наскоро излязаха последните статистики. Разликата между брутният вътрешен продукт на глава от населението, между София и последната община е 4 пъти и половина. Това не е добре за една развита европейска държава, каквато ние претендираме, че сме. Тук трябва наистина да се работи много. Изоставането или липсата на професионално образование. Благодаря на бизнеса, че много от вас неутрализират тази липсва, този дефицит, с въвеждането на дуално обучение, с подпомагането на място на образованието и неговата професионална насоченост. Наистина правите много, но държавата тук трябва да се стъпи много здраво и много бързо. Не сме доволни от щастливи от редица международни класации, които не поставят на едно от последните места в Европейския съюз по конкурентоспособност, по навлизане на дигитални технологии в индустрията и в обществото, изобщо по дигитализация на нашето общество. Имаме, разбира се, и ред други проблеми, но тук има един парадокс. Когато говорим за политическата нестабилност, още един проблем, средносрочен план, който трябва да го преодоляваме, това е
невъзможността или нежеланието на българският парламент, това ще оставя на спора вътре в следващия парламент, да приеме законите, които да ни водят към реална, задълбочаваща се европейска интеграция. Това остана тежко наследство на от 48 към 49 парламент и се надявам там да бъде приоритет. И разбира се, предизвикателство в средносрочен план, липсата на редовно правителство с ясна стратегия и дългосрочен хоризонт за реформи, които да водят към една още по-добра среда за бизнес. Но ето българския парадокс. Всички се оплакваме от политическа нестабилност, но ако погледнем резултатите на българската икономика за 2022 година, вие виждате какви са цифрите. Българската икономика е в подем. Като брутен вътрешен продукт, като, особено като износ, над 40%. Сега споровете ще ги оставим на експертите. Дали било от инфлация, дали било от ток и от оръжие, но ние имаме реален ръст на индустриалното производство. Ние имаме реален ръст на високотехнологичните компоненти в българското производство. Променя се структурата и то решително. От износ на суровини, да не се засягат Орубис и другите. Господин Тим Курт, мисля, разбрах, че е тук. Но това е изключително важно. Добивната промишленост, ние сме наистина водещи, но структурата се променя към продукти с висока добавена стойност, високи технологични. И това е наистина много добре. България взема водещо място сред водещите в света по производство на електроника за автомобили. Много бързо развиваш се бизнес при нас. И ред други показатели мога да дам. Също започва покритие по региони с високотехнологични производства. Аз не знам, има ли тук хора от област Кърджали или пък да са ходили скоро в Джебел. Сигурно ви звучи, може би, Джебел там накрая, екзотично. Кърджали го свързахме допреди десетилетия, като се каже Кърджали, аха, проблемите с тютюна. Сега там нещата са съвсем други. Кърджали вече става индустриален град. От Кърджали тръгват всички съединения, гумени уплътнения, проводници за Volkswagen, Mercedes, Tesla навсякъде по целия свят. Но пък, ако отидете в Джебел, ще видите нещо, което може би ви шокира. Аз ви препоръчвам да отидете при Кешиф. Самия менеджер и собственик на предприятието, като икономически перпетум мобили на идеи, ще видите едно шокиращо високотехнологично предприятие. Последни модели, цифрови, програмни стругове, роботизиране, съвременен модел на менеджмент, на маркетинг. По цял свят се изнасят хидроцилиндри от огромни за кораби до микроцилиндри за медицинската индустрия. България се развива и ние наистина можем да се гордеем с това. Разбира се, желаем винаги много повече. Наистина много повече. И на къде да поемем и как? Тук е предизвикателството към служебното правителство, към което всички казват, особено слушам лидери на партии, партийни функционери, нищо няма да правите, освен избори. Категорично нищо. Но толкова са динамични процесите, че ако не беше правило нищо служебното правителство, да се поеме своето отговорност, защото ако няма решение днес, това означава застой утре. Това означава без време. Ние нямаше да имаме сега в момента газ, нямаше да имаме газ на тази цена, нямаше да имаме най-ниската цена на горива в Европа, нямаше да имаме диверсификация в много-много други области, няма да ги изборявам. Така че за мен няма значение редовно или служебно правителство. Трябва да работи изцяло за благото на българското общество и в подкрепата на бизнеса. И тук е момента за анализ, може би и следващо и планиране на действие, как България оползотворява прозорците на възможности, които се отварят пред нея. Защото, повярвайте ми, те са огромни. Те са огромни. Само мога да дам пример.
Особено при тази ужасно справедлива война, която опустошителна война и агресията на Русия в Украина, всички коридори, земни и въздушни, от Азия през територията на Русия и Украина към Европа са затворени. Всичко вече минава през Турция и България. Разбира се, и Гърция поема част от потока. Това е огромен прозорец на възможност. И мога да кажа, че тук служебното правителство работи на изключително високи обороти и точно защото то постави принципи на повече свързаност, повече коопериране и колаборация с нашите съседи, с нашите партньори и съюзници, базирана на взаимно изгодно сътрудничество, ние успяхме да постигнем тези успехи. България се превърна в фактор на Балканите в Европа, защото предлага партньорства, които са в интерес не само за нашата енергийна и икономическа сигурност, те са в интерес на всички наши съседи и на нашите партньори и съюзници от Европейския съюз и НАТО. И това го правим с една изключително проактивна политика, да ни изборям проектите Solidarity Ring. България инициира този проект, който да обединим газопреносните оператори и мрежи на няколко страни, като се почне България, Румъния, Унгария, Словакия към Австрия, за допълнителните количества азерски газ, който договори президента на Европейската комисия през юли с президента Алиев на Азербайджан. Вместо очакваме 7-8 години да се строи допълнение към ТАП-ТАНАП, ние, обединяйки нашия капацитет, вече можем и тръгваме да го правим. Имаше на 3 февруари преди дни форум в Баку, където вече това се решава. България удвои капацитета за участие в терминала в Александрополис. България предложи и ние сега с гръцката страна усилено работим и най-скоро време ще подпишем меморандум за възобновяване на Бургас-Александрополис, петролопровода, стар забравен проект, но ние му обръщаме посоката, така че да осигурим диверсификация на доставка на суров нефт не само за България, за страните от Черноморски регион, защото знаем какво се случва вече с региона на Черно море, поради кризата в сигурността. И ред други инициативи. При няколко месеца бях на официално посещение в Молдова, взех и директор на Българ Трансгаз. По наша инициатива, за да помогнем на Молдова, ние сключихме споразумение с техния газопреносен оператор и от декември веднага Молдова вече получава газ през нас. До момента 150 милиона кубически метра. Декември, януари и сега началото на февруари. И ние сме длъжни това да го правим. Също така с тока, който изнасяме за страните от Западните Балкани, България инициира и се застъпи с много сериозно настояване и преговори пред Европейската комисия, за да има енергийния пакет за Западните Балкани. Да не говоря за взаимно изгодното сътрудничество, защото също мога да ви дам един пример за скоростно подписан договор. На 9 декември беше срещата ни в Истанбул с президента Ердоган. На 3 януари министрите на енергетиката подписаха договор за свободен достъп до терминалите за втечнен газ на Турция и до газопреносната мрежа на Боташ. Никой не вярваше, че такъв договор може да бъде изобщо подписан. Никой до сега не е успял с Турция да издейства такъв договор. Но когато ние представихме перспективите за отваряне, за взаимно изгодно сътрудничество, че отиваме ние с стратегия за интегрирана с стратегия за разширяване капацитета на граничните контролно-пропускателни пунктове, от които има интерес Турция, има интерес България, има интерес Европа, имат интерес страничните от далечния изток. И ние започнахме усилено проектиране и правителството работи усилено по този проект. Това беше една от причините ние да постигнем това за газ. И газа не е руски, потребите няма да потече Путин, както мнозина така не могат да спят някои анализатори. Не, ние играем на търг с западни партньори, газ от Америка, от Европа, от Северна Африка, само че имаме вече възможност, когато кажем тя да идва на съответния терминал и ние се получаваме газа.
имаме реална диверсификация и това се отрази на цените. Казват, да, но то TTF, Henry Hub, те просто падат. Вярно е, така е, падат. Само че когато направихме търговете, точно това служебно правителство, особено дългосрочните, и ги вързахме с тези, които са за тази година, отстъпката от TTF и от Henry Hub е огромна. Ето това е истината и до какво може да доведе реалната диверсификация. Всъщност, две неща. Отвореност, което работим много сериозно, защото и българската икономика е експортно ориентирана, и това, което направи всичко възможно от правителството, да овладее цената на енергоносителите и да даде предсказуемост на бизнеса, защото ако това се овладее, енергетиката е фундамента на икономиката. Овладявайки цените на енергоресурсите, гарантирайки тяхната сигурност като доставки, ние всъщност по най-добрия начин даваме възможност на икономиката да се развива, и това е причината за нарасналия икономически интерес към България. И аз се радвам, че поне в една класация на Heritage Foundation по отношение на икономическата свобода за миналата година България се катери много нагоре. От 180 държави ние сме на 29-то място по икономическа свобода. И това се отчита, и аз това мога да гарантирам, че служебното правителство не се меси в бизнеса, не изнудва, не притиска бизнес. Може би това е израза точно на тази класация. Разбира се, това, което редица правителства работиха, това е да имаме ниска данъчна система в комбинация с опростено данъчно регулиране. Стабилна валута и така нататък. Всъщност аз се разпрострях много с времето, но искам още веднъж да благодаря. Мисля, че точно такива форуми са мястото, където може да се търсят бъдещи иновативни решения за българската, за европейската икономика. Ако има, доколкото разбрах, възможност за въпроси, аз съм готов да ви отговоря.